Сними отзад, ко снимаш там ти кората, снимаска варя. Ко снимаш кората? Снимаска варя, сопата снимай. Супер, супер, супер! Радо, събуй се, лапка. Няма, спокойно, ще влей. Аз няма да. Радо ще... Айде, Радойчо! Не е Амур. Амур е, бе. Не е Амур, бе. Франция. Шаране. Амур. Шаран. Амур. Нимутай обаче не е Амур. Шаран. Шаран. Не е Амур. Тръгна да бяга на една страна. Иди. Дано да мине на твоите си обаче. Бойно е. Тръгна да бяга, Ангеле. Той че му пусни аванс, че пак ще го такова, ще знаеш как ще го Аванса му и добре той. Знаеш как ще го клепне. Ангеле. Дайте, бе! Гледайте, бе! Ей! Бастуни! Дай кепа, бе! Ангеле, влез по-напред с. Или по-напред. Виждаш ли? Не. Къде хора? Идва. Ще му го докараш. Далече още. Радо, бега към навътре. Дай да обратно. Давай, бе. Иди мърда кепа. Ангелин, где да гониш рибата? Стой, ти, Радо ще ти я докара. Амур, бе. Ангеле, донеси ми кепчето. Ангеле, донеси ми кепчето. Амур, бе. Добре, бе, Ангелен, ди мърда кепа, че се плаши, бе. Машала, ако голямо нещо. Добре се е копнал, Радо. Добре се е копнал. Батя, той е най-голямата овджийка. Браво, браво! Юбре! Добре се е купнал обаче. Как бе? Помага от моя! Помага!